И здравейте хора, аз съм Венцислав Янков. Друг път ще измисляме прякорови и днес сме под стрим, защото за пръв път правя геймплей с един мой фъра, който е Ники, той не играе от футбол. Аз ще играя Майнкрафт. Още съм я включил, защото няма много време докато се правя нещата. Ще играех с едно момче, но той сега не играе, аз ще играя в 4 часа. В 4 часа може да очаквате още едно видео. И да започваме. Ники, кажи нещо. Шо? Стрим съм. Кажи нещо да си направим. Как да се направиш? Нещо в Майнкрафт. Моята не е браузър. Снимаш ли още? Да, 10 минути. 10 минути. Добре. Направи къща. Апартамент. Да, на 3 етажа. На 4. И Не я играя за първи път хора. Даже ми е някъде около 15 Майнкрафт. Вчера играхме с един, който и той стримва, но доста Gameplay BG. доста има негов линк в описанието. Нали ви казах Gameplay BG, но той името му е Кристиян. Всеки един, който стрима, не трябва да казва на другите хора имената. Само той му си их казва. Се чакаш. И след това ще направи лава. Що? Лава. Какво лава? Лава. Какво лава? Не ава, а лава. Лава. Да, що да направим с тази лава? Лава направиш, само лава да направиш. Аз съм креатив, аз не играм на модул. Аз играя честно. Да, знам лава. Не мога да гледам в Skype. Ти Но... ми писа, Ники. Не. Чай си го. Не ме ми писаха. Андроника. Ники. Защо съм писала, Така. Всъщност ние няма да добавим Андроника. Нали, Ники? Да. Защото много дразни просто на мен не ми се говори с други хора. И после, както ви казах, ще има един стрим и стрим може да правя каквато идея. Сега да правим апартамент. О, сега. Не писайте, моля ви. Следващия стрим казахме, че ще е на FIFA. Ще ви кажа, следващия стрим ще е на FIFA 15. И за съжаление може да поиграя и други игра, не само геймплей на нея. Сега първен стрим. Ако знака или Shadowhead изгледа, аз съм големи фенове. Големи фенове сме ви. И ако може да направим фен среща. Да. Да. Кой ми пише, бе? Това ми пише дати се обадали, да се обадали. Окей, ти му пише да сопре вече. Абе, сега ти звъне. И ти ми лагне всичко. Майка ми е казала, не мога само с човек, с всички ги си говоря.
Що правите? Ох, чао! Съм малко АФК. Не да. Мокнете от прям стрим. Не. Сега правим къщата, по-точно апартамента. Чакай, аз след малко ще ти се обада. На кой? На теб след малко ки се обада. На кой ги идват ми са на Венти? Не, ки се направя мой скайп. Ще пробвам. Те става, само трябва да имаш АБВ. Апартамент трябва да го правим офан. Клап! Видите, няма да може да е много дълго, защото просто трябва да го правя, ще стане... Съжалявам, че името ми е много развинтено. Но не ставаше да се направи YouTube канал и се опитам Който иска и гледа това клипче, може да играе Аватари във Фейсбук. Най-яката игра. с теб. Също ще има линк към един сервер, който аз и един мой приятел, който играем по някъде около 4 часа, ще играем и ако някой иска да влезе да пише в коментар и аз ще му бъде, ще му дам IP на който влезе, защото аз съм още много, той още не знам къде е. Оле, оле, оле. International. Стоп ли грешки? Оле, Мазепин! оле, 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 оле. Ташамани. Всъщност правих една проба за... Оле, оле. Правих една проба за Steam, но не стана нещо, бъгна ми се играта. Също опитах се с Fraps. Fraps е много хубаво нещо. Препоръчваме никога не се сваляйте в Fraps. Сваляйте си всичко, което... Всъщност, сваляйте си, което иска, но само без Fraps, то ще ви отцака и няма да стигне. Всъщност няма да правя много големо видео, защото няма да стигне и много бавно ще се оправя. Само ще направя малка къща, но след другия път ще направя повече. Венти, става ли да спреш видеото вече? Още малко, Ники. Исках да те питам за хотела ни да пусна хора. Пускай. Но ми трябваше ти. За. Еми за хотела трябва ти да, нали, ти имаш стаи. Еми, Сега. Почакай малко. Само 2 минути колко да се направя покрива, спалнята и това е. Чуй, Ники. Ето леглото ми е готово. После другия път ще оправя нещата. Сега покрива бързо ще го направя, защото минути да чака. една Кейли пише, че никой не иска. Ох. Вече не ми се занимава Ники с такви мисли. И то никак. Съжалявам, че говоря, но после ще ви от кадър. Но просто ми писва хората, които спамат, да почват да спамат. Спамали тъпи. Долу ще има на този мой приятел в описанието канала, който ще правим
геймплей после. И само направя покрива, другия път, после като играем аз той Майнкрафт, ще го оправим, да ще намерим. Няма да играм той сервер. Те си направили стая, искат хората да дойдат. Давай, какво си искаш? Ти направи ли стая? Опитвам се, но нямам много пари. Зарджен съм. Ох, шибани дървета. Как няма да пи. Набързо 2 дървета. Ники капа 2 дървета, правя купища и това ще е за клипа. О, гад! Това са купища, да. И така ще отида да чупа другите купища и това ще е за видеото. И това беше от мен. Гледайте ме. Сабскрайбните се, абонирайте се, харесайте видеото, споделете го във Facebook и дайте палец нагоре. Виждате се сега от мен и до